Днес ще играем на The Impossible Ob, като викате. Като викате The Impossible Ob, хора, това може би е много ще е трудно. Абонирайте се за канала ми, пръстиските лайка и ударите камбанката с всичка сила, за да можете да гледате видеята ми, може би да не ги пропускате. И така. Не кил. Това е лесно, това какво е? О, мисля, ще ме уби, чакайте. Това е лесно. Сега гледайки ще копира от мен. Това е майче. Are you sure you're with this? Of course you can. Oh. Что смотришь? О, сейчас я почвам из игрока. Не сам только в доборного опыта, но... Уи! Пиу! Пиу! Пу! Это за стрифос. This is a checkpoint. Да. Тук ще играта ме пита някакъв въпрос да отговори на нея. Не, чакай, аз да... Почвам вече сериозно, без да са... Спълним, бип. Сериозно почваме, това е възможно. Невъзможно това. Това е дори за някои хора е много лесно. За мен е горе-долу лесно, защото в момента се стягам. Ей, как... Отдавна го докосна. Пиу. Повторка. Майко! Ето ви повторката. Майко! Може би да не ви покажа. Майко! И сега какво е? И сега... Умря! Чакайте хора. Чакайте. Не слушаме. Ето съм. Съжалявам, че смърка. Добре. Аз като съм сериозен, не съм толкова соп. Да не го мразя. Добре, отде знам, че горе има това. Това е много гадно. Аз отде да знам, че горе има. Ма отде да знам. Да съм някакъв баба вънка, да знам някакви неща. Как ми сбута?
Ама как ми сбута? Аз не го разбера. Болен. Още качествено глас. О! Аз съм бил много прост. Да падам. Само ако умра така. Мой щупа. Ще се разрева. Ora ruvi tu. Епио. Коначе ще се гръмна, майко. Ахто. Ага. Умрах. Ораруви. Туту. Тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун. Зими, трос, прош, чекипоинт. Много бавно. Аре бе, ако бях в реален живот, ще го прескоча. По-добър съден. Аре бе. О. По-добре да не го докосвам. Нали? О, това е лазер вече. Може да кажем, че ме вземе някакъв чекпоинт. Преди да щупа нещо. Придраме тук. Как начистих музику, брате? Що
после натискам някакви неща, където изобщо не знам какво правят. Не, това знам какво прави. И то нищо не прави. То аз като го натискам... То къде не го натисна. Значи после направо не знам. Аз съм по по-трудния начин. Що не може да се... Не, Хора, видяхте ли? Хора, правя го за вас. Хора, направя го за вас. Това бъде нарочно. Сега ви сигурно си. Как направи, що го направи? И той каза, почва да ми писва. Това малко ще стане като в момент с него. Много забавен момент. Виж го, чака на чукова села на пинчили, учило на пинчили. Чака на чукова села на пинчили. Учило на пинчили. Ах, то как се качи. Ах, че се качи ще по... Ще пак по такива начин, не ме интересува. Чака на чукова села. Някой ме. What the? Що не кусала? Да съм го главе. Това ми е първото нещо, което това ми се случва за първи път между другото. Що не куса? Го пием карта. You're the best. Сега искам да куса. Сега няма куса и да към тиграта. Йеее! Чакам чуко. Ей, чакаме чуко, села на пинчили. О! Japan. Can you make use? Имам най-накрая един чек поинт от 3 милиона години. Абе, аз... Хора, абонирайте се канал Праши с камбанката. И до скоро довиждане! До скоро довиждане! Следващия клип ме очаквайте след 5 часа. Да, какво пак ли трябва да го правя, бе?
да пръщите с каманката, защото да гоним 20 абоната. 11 хора. Аз толкова не съм виждал. Това писма 2020. Толкова не съм виждал 1800 гледани хора. Това за мен е хич, не е малко, и за ютубърите, като са 1 милион и кусурата е много малко. За така за 18 абоната това е невъзможно. Ето нам пивно чекпоинт. Аз тут на чекпоинта, ама фалшиви обаче. О, ман. О, Марио. Объгнали. Гонка сме проклети от един лазар. Добре, що така става, бе? Ох, до скоро да видим. Добре. Алелуя! Алелуя! Станах на малко лазер, не умрях. Мръднах. Мъкни се. Не. Това е много трудно, между другото. Само ако така умра, ще щупа нещо. На чекпоинт ли това? Къде е чекпоинтът ми? Въобще няма чекпоинт. Ако тук умра... Почне да говоря пред камерата. Ура! Чакана чуко! Да, брат. Добре, чекпоинта! Докоснаш ли чекпоинта? Само ако... Аз съм най-голям късметлия, който виждам в целия свят. Казвам ви, хора. Много крою! Който е оранжевото? Преди това да било само лесната част. Представя това да е било само лесната част. Оранжево, по-трудната. Това да змия, бе. Оуч. Бауч. Просто не знам, но... Мисля, че... Това иска ли сега това, където е направил тази игра да играе, бе? Той даже няма да стигне до моето нещо, до моя стейдж, бе. Ти си много слаб.
То спра шеги с мен ли? То побъркам. Please like progress your death once again. Това се прави на голямата работа, между другото. Правим се на голямата работа, е това автор. Кой ме бута? What is that? Тиционало? Какво е това? Тиционало? Е тази тънка ледна, че не може да минеш. Ще може да минеш и ледата 1 метра. Аз съм нуждаят много лесен паркур, бе. Шало! Че е талента не мога да минеш. Това се прави голямата работа. За мен ми трябва мега изи левел. Ако един ме бутнеш още един път. Така ще се сбутна. Нека че. Къде сметлива? Талента става сметлива, Добре, запомням голямата работа, брата. Той кой не мога да мине, той прота не мога да минате това, бе. Това е било за прота. Той и хакери ще мога да минат. From level 5 to level 3 you make it level 9. Майко, ще те побъркам тебе. Не, то автор ми се прави на голямата работа. Да го видим, сега ще му набира номера, ще му каже чака на чукова села на пинчели, лучше му на пинчели. Ще почва да играе това. Казвам, че китаец. Ще му каже чака на чукова села на пинчели, лучше му на пинчели. Как умрях? Не, аз му казвам честно, ще му... Това е цяло нула пичица, бре. Да го видят малко, бе. Сигурно. Не сигурно съм на половината. Да. Вече няма да игра тази игра. Колко стане? Трябва ли вече спирам? Д. Бубо-бред. Бубо-бред е хляб. Какет. Где-то е. Велито. Абонирайте се за канала. Пражеска банката. Отиваме в друго видео. Ай, хора. Та игра пуш не играеш. Не играеш тази игра. Хора, отказвай се. Ара, отказвай.